Когато ви е нужно точно измерване, надеждна работа и лесна интеграция, решението е FMS 100 – монофазен мерител за монтаж на един шина, разработен за жилищни, търговски и индустриални приложения. Компактен, лесен за монтаж и готов за ежедневна експлоатация. Устройството измерва активна енергия с класна точност 1. Разполага с ясен LCD дисплей и поддържа до 4 тарифи. FMS 100 може да бъде оборудван с RS485 интерфейс или импулсен изход, което го прави отлично решение за системи с дистанционно отчитане и енергиен мониторинг. Подходящ избор, когато търсите надежден мерител с възможност за интеграция в модерни системи за управление.